Някой да стои на врата. Харгясва яко. Харгясва! Флост! Абе защо? Аре, центрирам го, бъдете готови. Центрирах я. Не бе, сериозно? Аре бе! Браво бе! О, не смей да го изкарваш, о не! Не бях да смей да го изкарваш. Това ми изяжда това! Не! Фак! Ще ми падне стената! Спри бе! 700! Мама! I'm coming home! 900... 1000. Окей, да кажем, че 1000 е макса. Имам 1300 FPS. Защо? Щом си с мене! Няма страшно. Заредил съм яко брашно. Айде всички заедно! Звънгър, лаке! Fatti una corsa. Ancio? Pancio. Timo. Vai pancino, fatti una corsa. Pancio? Let it out with a big grrr! О, виждам джубокс, сега ще пуснем дженгър. Ето го, така. Може би ако си пусна това. Не се чува. Някаква дефектна плоча ще ми дали. Оставя. Има още един човек, ама... Защо не се чува? Блокс, хостайл, мюзик. Аре бе, свири. Да има с какво да те убия. Добре, еми явно. Така и така това не ми трябваше. Поне ще го използваме както си му реда. Избавете ме от маките ми. Хихи, пак съм пуснал в лайфхака. Аборт Мишан. Не. Да, добре. Унижението е пълно, драги дами и господа, да днескашният е... Тук не мога, тук мога. Как ме дразни това? Мога да сложа една колона. Не, чакай, първо без пред... Хвоста! Къде е? Ето я! Умри! Аре! Амаче! Досадница! Престани да ми изяждаш! Имането! Това е невъзможно. Не, съвсем сериозно, този скок е невъзможен и сега ще ви покажа защо. Добре, така, правим спаун. Не, правим спаун пойнт, просто скачаме. Този скок е невъзможен, защото е 4 блока. И тук си ударате главата. За да скочи 4 блока трябва да отскочите от някой. Ноп, това е невъзможно. Едно бързо показно. Сега професор Хевелму ще ви обясни как се прави паркур. 1, 2, 3, 4 блока. Нали така? Ето 1, 2, 3, 4 блока. За да скочи 4 блока, така няма как да ги скочите. Просто да спрете на един блок и да скочите. Uh-oh, retard alert!
Retard alert, class! Still fast as fuck, boy. Come get some. Сега. Не знам кой е ръмжи и къде е ръмжи, но искам да спре. Може би тук? Не. Някой ръмжи не... О, май... О! Не! О-о. Не! Не смей! Как се родил това там, бе? Колко съм да побърках копчетата! Сега, изчакваме. Правим тежка кардясница и карваме почти като най-якия гол на света, но...